Йо-йо-йо! Добър вечер на всички хип-хоп маняци, на всички зарибени, всички в ритъма. Тази вечер съм пред вас, за да ви съобщя нещо с огромна мъка на моето сърце. За генгста рап ще говорим. За истинския генгста рап, който има нужда от хора, които вярват в него. С огромна мъка в моето сърце ви съобщавам, че усетих за себе си, че назря момента, в който аз трябва да спра. Усетих, че моят път в генгста рапа спира до тук. Извинявайте, че плюя. Too much spitting on the mic all the time, you know what I'm saying? Както и да е. За всички фенове, всички зарибени, които сега в момента ще се чувстват прокършени, покрусени, потресени. Няма какво, няма защо да мисли така. Рапа продължава. Рапа е над нас. Генгста рапа е над нас. То е нещо huge, нещо, дето няма значение ти и аз. Всички сме болчета в машината. Просто аз реших, че моят път генгста рапа вече го няма. Аз завих на някъде. Има си млади таланти, вярвайте в себе си. Аз ще продължавам да следя генгста хип-хоп рап сцената. Защото има какво да се види, има какво да се даде. Има толкова млади надъхани момчета, вярвайте в себе си, вярвай в себе си, малък. Вярвай в себе си, както каза Big Shot, One Love, Peace, Love and Unity. Но за всички, които просто преценяват, значи за всичко си има време. След два ареста и всеки други проблеми, просто човек се преценява. Значи не ми е лесно. Това беше едно от най-тежките решения в моя живот. По-беше трудно да се разведа с жена ми. И въпреки това, сметнах, че момента назря. Човек не може да върви срещу себе си. Пожелавам на всички млади да продължават да го правят, да генкват, да бенкват и да са в играта мадафака. Генгста рапа ни прави по-добри. Генгста рапа ни прави такива, каквито сме, когато се чувствам, че сме никакви. Бъдете генгста, бъдете себе си. Peace, love and unity. От сега нататък смятам да занимавам с биоземеделие и реге музика. Имам си ферма. Сея, билки. И отглеждам калифорнийски черви и колорадски бръмбари. Не ми е лесно, но трябваше да се случи. Пожелавам ви да се обичате. One love, peace. Cut.